Здравейте! Казвам се Цветан Найденов. Ще бъда много радостен, ако след като изгледате това видео, вземете своята раница и излезете сред природата. Истинското място, там където човек е такъв какъвто трябва да бъде и където тяло и душа се свързват в едно. Колкото по-често дръзваме да излезем от своята комфортна зона и отиваме на едно от тези прекрасни места, толкова по-живи и щастливи ще се чувстваме. Искаме с помощта на това великолепно място заедно да успеем да изчистим, да изгорим пламъка на тази отрицателна енергия и да се хармонизираме, да бъдем в баланс с природата, с себе си, с околните. Връзката с природата е също толкова важна, колкото връзката с някой любим човек. А това да се умеем да комбинираме двете е просто безценно. Няма значение дали ще излезете навън да тренирате, ще се разхождате с приятели или ще намерите някоя красива полянка, на която да се излегнете и да се наслаждавате на хубавото време и прекрасната природа. Запомнете, че тези преживявания са още по-хубави и по-истински, когато ги споделите с любимия човек. Обичайте се, бъдете здрави и щастливи и се забавлявайте! И не забравяйте, че другото важно нещо е да се грижим за майката природа. Боклуците, които намираме по пътя, или ние сме направили, трябва да ги прибираме и да ги отнасяме в кошчетата долу. Аз съм Цветан Найденов и ви каня да дойдете с мен на едно незабравимо пътешествие насред природата.